кой е по-скъп и кой колко струва. Сега първо кажи ми, кой според теб е по-скъпия молив? Според мен този е по-скъпия, Добре. защото е механичен. Автоматичен се казва. Механичен. Сета е. Добре. Предположи колко лева може да струва. Този ли или този? И двата. Значи този смятам, че е 6 лева, Добре. а този примерно 9,50. Добре. Значи да поглеждам за цените. Да. Мале. Сега ще остане потресени хора. Молив за устни. Ето този тук. Струва 17,90. Да, 17,90 хора. А този, механичния, както каза, струва 3,25. Моля! Значи аз хем не познах кой е по-скъпия, хем изобщо цените нищо. Не, нищо ми нямаш точка.